Здравейте! Точно една година след направата на пускането на видеото на песента за Active Sitting, исках просто да покажа, че, както казват американците, keep going strong. Все още слабнала съм даже доста повече. Не знам дали е видно в сравнение с предишното видео. Не съм си облекла същите неща. Да, дори сутиена не е Victoria's Secret, но напоследък повече съм в YMCA и тренирам усилено танци, боди памп. Наистина чувствам се невероятно. Всички тия неща, които никога не съм можела да правя, аз сега мога. Искам само да ви покажа няколко неща. Забелязвам дори огромна разлика от миналата година от видеото и се радвам, че съм направила това видео. Сега се радвам още повече, защото аз виждам разликите и мога да разбера дори ето в рамената. Сега рамената са много по-надолу от другото видео. Изгубила съм доста в ръцете, което при мен винаги е било супер проблемна зона. Доста от опашната ми кост, или по-скоро таза ми е влязъл леко навътре, както трябва да бъде. И това помага да държим пъпа навътре и да се държи голяма стегна. Да не говорим за краката. Краката имам невероятни резултати там. Само мога да ви покажа баланс, ето без да се държа, без въобще даже да се нагласям с каквото яде. Ако видите някакъв flexibility, т.е. колко мога да се огъвам, аз просто не мога да повярвам. Дето се надявах, че някога ще мога да се завържа обувките без да се задъхвам. Аз мога ето сега, докато седим така, просто да си дигна крака, цък-цък-цък, докато си говорим. Тип балерина с абсолютен баланс, ето. И да си завържа, обуя обувка. Не само без да се задъхам, но и докато ви обяснявам. Няма такава благословия. Благодаря ви отново, ако иде. И Active Sitting за винаги.